Почва. Броите ли кръчета? Охо. Рекордът на това момче на кръчета е 517. Само на 12 години тренира условия. И направи някакъв трик. Напред този трик да префъргаш футболистът. Охо, какво ще кажете? Вие това можете ли го е? Геранда Лора прави и красив удар. Сега ще бъде с десния, той е левичар. Добре. Я подай един удар само да пробвам аз. Да видите хора за какво стана. Петко се засила. И какъв гол. Сега. Ще му подам и той ще бие. Топката е хубава. Подаваме. Шути. Нека да видим лайкове. Мога. Какъв прехвърлящ удар и това няма да бъде гол. Преди да... Не, кажи нещо, кажи. Нищо мога да кажа. Но... Я си покажи бутонките. Стоножките, ре. Кои си да ги видим какви са? F50 ли са това? Да. Това са на Ламин Ямал. Да. Майката ви е бал. Дали сега ще ме да демонетизират? Сега ще ме демонетизират в YouTube. Шут! Как ще го... Няма как да го отрия. Добре, приятели, това ще го кача, не го слушайте. И мен ще снима. Ще снимам аз у нас как правя нещо от глина, може би. Нещо от глина.